Hasta las 10. Голднав тук. Сега за първ път в живота от Дарко, от цяло троло, игра. Трикмания. И е тега, къде ви се представи той. Представи се ти. И да, я съм Дарко от Сиро Троло. Кай луташ на таму? Аби, отпред бенеди ви не съм я игра. И па сега, кой ти е крив? Ете, гве... Вози, ти терой. Това е таква песна. То е нашата химна. Група. Да. Кай луташ на таму? Ния съм ния. А, еве, знам една нескратеница. Айде бе. Кай са ми там е овой. И денес пътищата много се лепши, знайте. А има пречки? Пречки има. Що? Дидоите от страна. Па шо може друго бе? Не бе, не тие пречки. Па кой? И како завършивте? Аха, сега ќе се вратиме после река. Носете папучи от Назирела за носете да ви станат. Има лакви! Йоп, се вративме назад! Се вративме, нищо. Нищо нема. Ебе, иди, сега, ова стрелката горе, аз я църтав подиковно. Я залепив на мобнителна. Че возам сега в Уриквертс? Вози Уриквертс, кога ке се дзвекнеш, гладата ке ти излета, како шо се клад. Добро. Ко не ме болат ушите? Бога ми, да. Е, па грлото ме не ме заболе, шо да правам? Бол. Айде, вози бърже. Бърже. Немой да се дръкнеш тука. Дръкнеш. Да се дръкнеш тука. Шо пърдиш бе? Не би пясно. Много труе. То беше кумшията, един изград. Ядеше игра. А той много сака да гледа и фет. И плачеше наш. Кога се разведува? Добро, кюти не сбори сега за Ифет тука. Добро, това беше друга серия, я се збунив. Како разлета! Разлета. Месечината. О, прилетал съм. Е, не, а месечината. Таму е Юри Гагари. Не Юри Гагари. Фернандо Магале. Не. Той, абе, назад се враг. А, не. Той, що е дойдал на месечината. Таму. Става. Стапче. Покаже. Дека там отишъл. Стапче. И победа! Има морти. Кое место съм? Байсто. И сега, айде, чао, ставете лайк, коментар, това. И шир. И айде, чао. Да, subscribe. А, чимен я, каби, чикабу. Тобито.